ядеше като по задължение, а сега яде с апетит. Вече като се приберат от разходка, ние краката и го подканехме. Айде да даваме вечерята. Сега обаче без да го подканеме, той се става и се тръгва, отива си в кухнята на неговото место и чака. Най-много всъщност ни хареса това, че си ги заяда без да се налага да добавям примерно или кокосово масло по-малко, за да го примами нещо, или по едно яйце му слагах от време на време, за да яде изобщо гранули. Тоест, това са първите гранули, които така харесва. Да, даже дадах и на една приятелка, тъй като и нейното е такава малка рода и в принцип е капризно и не яде. И сега дадах и една шепа и ми каза, че си отбира от купичката и хвърля старите гранули и изяде само тази. Супер! Нашата храна. Най-ни впечатли, че още на петия ден просто дъха му се оправи и стана съвсем нормален. Мисля, че има че алергично към пилешко, но пък с тази храна, тъй като е микс, не съм забелязала проблем, което ми е странно. Значи явно алергията е от нещо друго. Да, храната си яде и даже си отбира само от нея иска да яде, без да пипа старата. Не, доста добре го прие. Даже смея да кажа, че добре го прие, въпреки че се притеснявах, че ни бяха останали наистина много малко от старите. Мисля, че точно 3 пъти имах да му отсложа, старите да са около 50%, а пък новите, другите 50%. И на четвъртото хранене беше чисто на новата гранула и всичко си беше наред. Супер. Добре. Да, доста рязък преход беше, но беше успешен. Впечатленията нашите са супер. Кучето се чувства значително спокойно. Нямаме проблеми с стомаха. Супер. Не е имало проблеми с прехода на храната? Не, никакъв, нито с приема, нито с изхождането. Всичко е точно. Там първия път, точно като поръчахме и същия ден започна да я яде и от тогава е само на нея. Нищо друго странично не е ял. Преди не е искало изобщо да се храни с гранули или временно? Не, от време на време и то трябва да си седат, той ходи, яде, спира, започва пак и така. Но сега, откакто сме с вашата храна, даже се говорихме с съпруга ми, като че ли така видимо, но просто ние се го познаваме, може би 2 килограма е смъкнал. Ако и твоето куче е капризно или има някакви храносмилателни проблеми, свързани с храненето и все още не си опитал нашата храна, може да го направиш като цъкнеш на линка в описанието и се възползваш от допълнителните отстъпки.